Здравейте, казвам се Веселин Наков и съм менеджер проекти във фирма Рашев & Co. Нашата фирма се занимава с изграждане на фотоволтаични електроцентрали. Фирмата е създадена на 2015 година, активна дейност започва 2022 година. За това кратко време смея да твърда конкурент на основни фирми в България, вече и в чужбина. Имаме проекти в страни като Франция и Германия и доста други европейски държави. В момента с колегите от Мегатрон намираме се на ФЕЦ Аратиден, който е в област Кюстендил. Мощността му е 117 МВт с площ около 1300 декара. Доста сериозен проект, почти най-големия в България. Фирма Рашев & Co не се притеснява от предизвикателствата, като има партньори като фирма Мегатрон, който е основен доставчик на нашата техника с марка Bobcat. За изграждането на такъв проект знаем, че е нужен доста опитен човешки ресурс, но и не само. Трябват и доста добре подбрани машини, за което се доверяваме на марката Bobcat и за доставката от фирма Мегатрон. За тях мога да кажа, че обслужването е на ниво, доста бързо, доставката е бърза на машините и най-вече, което нас ни интересува, е сервиза. Когато сервиза е бърз, ние може да ползваме машините максимално повече време. От марката Bobcat имаме телескопични товарачи, верижни, мини-верижни товарачи, също и багери от 3,5 тона, от 9 тона, модели от верижните товарачи Т590, Т76 и други модели. За в бъдеще планираме да закупим още машини от марката Bobcat, доставка от Мегатрон. Разбира се, обемът на работа определя колко на брой и какъв модел да бъдат те. Нашата фирма Рашев & Co се надява в бъдеще да продължи със сътрудничеството с фирма Мегатрон. Така че за изграждане на фотоволтаични електроцентрали търсете Рашев & Co, а за доставка на машини фирма Мегатрон.